Здравей, приятели! Аз съм Станислав и отнещо видео ще реагираме McLaren с реакции. Ще бъде много забавно, така че ударете по един лайк, subscribe и нека да започнем. Аз снимам на моя лаптоп, който... Чакайте, хора. Тото... Сега живея като лисиците. Какво? Ами просто живея на открито. Изгледайте. Хора, приятели, имаме новина, кое да се лисица. Различен. Сега живея като лисиците. Какво? Ами просто живея на открито. Правя каквото си искам. Спя където си искам. Но какво точно ядеш? Майката природа ми е осигурила всичко нужно. И аз бих живял така. Можете да се включите в моята лисича глутница. Да! Но трябва да сте силни. Лисиците живеят сред природата, а тя е като майка на лисиците, но е строга майка. Не, но... Майка. Може да ядете такива ваши първите години, докато си направим хубава барлока. Нямам търпение. Аз съм силен. Но винаги съм се чудил колко силен. Може ли да дойда без да иде на рецитала с кларинет? Аз мразя кларинета. И аз искам да дойда. Лисиците не казват какво искат да правят. Те просто го правят. Да, хайде. Деца, още ли сте навън? Това не е добре, Мелани. Всичко по реда си. Трябва да знаете кодекса на лисицата. Правило номер едно. Няма никакви правила, така че спокойно. Правило номер две. Перфектно. Лисича маска. Да! Гоу! Да! Хайде! Правило номер три. Аз съм кралят на лисиците. Все пак, в общи линии си е демокрация. Който държи молива, има право да говори. Затова всички лисици трябва да слушат него или не. Извинявай, лисич кралю. А четвъртото правило? Това, което правите, то е четвъртото правило. Страхотно! Правило пет опашки. Тук е цензурно, не е опашки. Не съм сигурна къде е в момента. Може ли да го намериш и да му кажеш да се прибере? Ще приготвя такито. Чисто или мръсно? Мръсно. И окей, хера, това беше от мен. Абонирайте се. Имам за още видеа и до нови срещи.